Здравейте отново с въпросите, които ни изпращате. Цветан Христов се интересува от повече информация относно изпускателните системи в болидите от Формула 1, защото говорим страшно много за начина на работа на спирачките, които спират колата от 300 км в час до 60, 14 пъти на обиколка, без да се повреждат и така нататък и така нататък. Работата на двигателите е изключителна. И какво по-точно да кажем като технология при изграждането на изпускателните системи? Изпускателните системи също са специални в крайна сметка, защото температурите са изключително високи. Основният материал, който се използва при изработването на ауспусите, е инконел. В много дълги години самите ауспуси се правяха на ръка. Аз даже няма да забравя, още 94-та година бях на посещение в Уилямс и си спомням как 94-та година, все пак, не е чак толкова назад във времето, но се изработваха тръбите на ръка, заваряваха се на ръка от един изключително опитен майстор, който правеше буквално всичко по един много така архаичен начин, но те казваха, че този труд е начинът, по който се правят. Макар че сме толкова години назад, продължава по подобен начин. Всичко сега се проектира много по-добре, за да бъдат примерно дължината на изходните колектори еднаква, начина, по който излизат изгорелите газове, така че да завъртят максимално добре турбото. Всичките неща се калкулират. Температурите естествено също са много високи. И в тази сфера също има напредък, но как да кажа, той може би не се отбелязва толкова много като нещо специално във формулата, защото не е някаква, нали, радикална промяна в технологията, в начина на работа. Сега много важно значение имат допълнителните тръби, които в момента се слагат, за да се повиши звука на автомобила, как точно те се разполагат, защото инконел е доста тежък над ауспуха. Всички имат право да използват само една тръба след така събирането на изходните колектори от 6 цилиндърата. Това бих могъл да кажа по темата. Много, много интересна, много важна технология е, която пак е свързана и с самите процеси на изгаряне, на работа, на ефективност, защото сега, примерно от начина, по който използваш изгорелите газове, можеш да повишиш общата ефективност на задвижващата система през мотогенераторната група, която е свързана с топлинната енергия, MGH, и тук се крие в огромна степен успеха или неуспеха в това, примерно, да си бърз направите, нали, да прехвърляш в определени моменти, да създаваш по-голямо количество електрическа енергия, тя да слиза в батериите и да се предава към другата мотор-генераторна група, свързана с коляновия вал. Подробно сме писали, между другото, за тези възможности във всяка една обиколка и за това как примерно Мерцедес бяха в лидерска позиция и пак постепенно останалите, особено Хонда, успяха да напреднат много в тази посока. Даже в един от последните броеве на списанието ни, електронния брой, имаше още подробна информация за това как Хонда успяха и чрез самия горивен процес да подобрят работата на цялата тази система за движеща в автомобилите на Red Bull и на Alfa Tauri, но там проблемите са свързани с аеродинамиката. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.